вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. През лятото на 1913 година България преживява своята първа национална катастрофа. Зле преценените възможности на страната я вкарват в пагубна междусъюзническа война. Атакувана от всички страни, България е принудена да подпише унизителния Букурешки мирен договор. От страната ни са отнети Вардарска и Егейска Македония, Източна Тракия и Южна Добруджа. Съседите започват политика на асимилация и репресии срещу българското население, като най-тежка е съдбата на българите в Източна Тракия, които са избити или изселени от османските власти. Въпреки катастрофата, основните български земи остават незасегнати от военните действия, а промишлеността и търговията не са нарушени и страната остава финансово стабилна. Тази сигурност кара българското общество веднага да заговори за реванш срещу съюзниците разбойници, който да бъде потърсен чрез нов конфликт. През 1914 година историята дава на България шанса да поправи грешките си от междусъюзническата война. След десетилетия на постоянно покачващо се напрежение, големите европейски сили се вкопчват в най-кървавия конфликт в тогавашната история на човечеството – Първата световна война. В годините след руско-турската освободителна война, великите сили са се разделили на два враждуващи блока – Тройният съюз на Германия, Австро-Унгария и Италия и Антантата, в която влизат Великобритания, Франция и Русия. Напрежението между тези държави е свързано както с взаимни претенции за територия, така и с надпреварата във въоръжаването. Необходима е само една искра, за да подпали големия конфликт. Съдбовните събития се разиграват на 28 юни 1914 г. в град Сараево. Сръбският революционер и терорист Гаврило Принцип застрелва престолонаследника на Австро-Унгария Франц Фердинанд. Смъртта на ерцхерцога се превръща в повод за ултиматум, който Виена изпраща на сърбите. Отхвърлянето на ултиматума води до война между Австро-Унгария и Сърбия, която получава подкрепа от Русия. Това задейства съюзните механизми и води до обявяване на война между Германия и Австро-Унгария от едната страна и силите на Антантата от друга. Италия използва вратичка в договорите си, за да обяви първоначален неутралитет, а през 1915 година Рим решава да се присъедини към Антантата. Междувременно, още през октомври 1914 година, Османската империя се присъединява към централните сили, след като изненадващо атакува руските граници в Кавказ. Първоначалните разчети на великите сили са за провеждане на кратка и агресивна война, която да завърши до Коледа на 1914 година. Стратези и тактици, които все още оперират с концепции от 19 век, не успяват да преценят адекватно какъв ще е ефекта от Втората индустриална революция върху воденето на сражение. Редицата технически нововъведения в индустрията и въоръжаването правят воденето на открита маневрена война изключително трудно и свързано с огромни човешки загуби. Това води до създаването на фиксирани фронтови линии от окопи и крепости, изградени в километри дълбочина. В началото на 1915 година в Западна Европа и в по-малка степен в Полша, Първата световна война се превръща в позиционен конфликт. След като става ясно, че войната не може да бъде спечелена с решителни сражения, генералните щабове на двата съюза започват да водят конфликт на изтощение, в който важно място заема идеята за отваряне на допълнителни фронтове, които да изчерпят ресурсите на противника. През 1915 година Антантата се опитва да извади Османската империя от войната чрез рискован десант в Дарданелите. Опитът се оказва катастрофален провал, който води до смъртта на десетки хиляди австралийски и новозеландски войници, обединени в така наречения Корпус Анзак. След провала на Дарданелската операция, двата съюза обръщат поглед към балканските държави, които все още остават неутрални и изчакват развоя на събитията в Европа.
Българското правителство е обявило твърд неутралитет през август 1914 година. Въпреки това, от началото на 1915 година София е дала да се разбере, че е готова на преговори и с двата съюза. Включването на България във войната е от особена важност както за централните сили, така и за Антантата. Ако София избере страната на Антантата, нейните войски биха могли да атакуват Османската империя, да помогнат на британските сили в Галиполи и едновременно с това да завладеят османската столица Истанбул, изваждайки полумесеца от голямата война. Същевременно, българите със своя излаз на Егейско море могат да се превърнат в звено за доставяне на припаси и ресурси, както към Сърбия, така и към Русия. Тази роля би се засилила изключително в случай, че българите, заедно с британските експедиционни сили, сложат ръка на проливите. Българската намеса би могла да подсигури и Сърбия, която води отчаяна борба срещу превъзхождащите я австро-унгарски сили по поречието на реките Сава и Дунав. Големият проблем е, че Антантата няма какво да предложи на България. София иска корекции на своите граници в Македония, което трябва да стане за сметка на Сърбия и Гърция. Подобен компромис е недопустим за Антантата, която държи на съюза си с Белград и ухажва Атина за присъединяване към съглашението. Единственото обещание е за териториите на Османската империя в Тракия, но без проливите, които са предвидени за Русия. Предвид участието на Италия на страната на Антантата и стабилността на Сръбския фронт, неутралитетът на София също е достатъчен за съглашенските сили. Не така стоят нещата за Германия и Австро-Унгария. Включването на България на тяхна страна ще означава възможност за изваждане на Сърбия от войната и създаване на директна транспортна връзка между Берлин, Виена и Истанбул. Германия се нуждае от вноса на нефт от Османската империя с оглед блокадата на Северно море, наложена от британците. Същевременно, една категорична победа на Балканите би могла да привлече Румъния и Гърция на страната на централните сили, което да създаде стабилен блок от държави от Балтийско до Средиземно море. Освобождаването на сили от Балканския фронт ще позволи на Германия да засили своя натиск срещу Франция и Великобритания на запад, а Австро-Унгария би могла да атакува по-концентрирано италианските позиции в долината на река По. Владение на Балканите ще означава и изолиране на Русия от останалите й съюзници. След сериозните руски загуби през есента на 1914 година, Берлин и Виена разчитат, че Северната империя няма да издържи още дълго. За разлика от Антантата, централните сили нямат проблем да обещаят на България всички територии в Македония и Поморавието, както и евентуална корекция при границите в Егейска Македония, в случай, че Гърция се включи във войната на противниковата страна. Единствено въпросът с българските претенции в източна Тракия остава нерешен, макар че Османската империя се съгласява на известни отстъпки. С оглед на правените военни и финансови предложения, както и на база националните интереси на България, страната ни избира да се присъедини към централните сили. За целта, в края на август 1915 година, правителството на Радославов подписва няколко тайни конвенции с Германия, Австро-Унгария и Османската империя, които уреждат включването на София в централните сили. Съгласно техните клаузи, България получава правото да окупира източните части на Сърбия, както и Македония, а Виена и Берлин се съгласяват да отпуснат допълнителен заем на София за покриване на военни разноски, както и да осигурят материално подпомагане за българските войски. От своя страна, България приема нейната армия да се сражава под върховното командване на германските войски на Балканите, начело с фелдмаршал Август фон Макензен. София трябва да се съобразява с неутралитета на Гърция и Румъния и да не провокира тяхното включване във войната. България официално влиза във войната на 14 октомври 1915 година, обявявайки война на Сърбия. Първоначално българските войски са обособени в 3 действащи армии в състав 300 000 души.
До края на войната над 1 милион българи преминават през военна служба, което прави България държавата с най-високо ниво на мобилизация на глава от населението за цялата война. Амбицията за реванш и решаване на националния въпрос несъмнено дава криле на българските войски и сплотява народа. Малцина са онези, които надигат глас срещу включването на България в голямата война. През следващите 3 години българските войски ще се сражават храбро по фронтовете в Сърбия, Албания, Македония и Добруджа. На върха на българските щикове ще бъдат извоювани бляскави победи от тактически локални сражения до цели регионални операции. Въпреки тези успехи, в края на 1918 година България е принудена да капитулира, първа сред централните сили. Армията й е победена, а силите на Антантата навлизат на българска територия и страната е поставена под военна окупация. Причините за провала на България в Първата световна война започват да се натрупват още от момента на нейното включване в конфликта. На първо място, българското правителство не отделя достатъчно време, за да прецени по-ясно съотношението на силите между двата воюващи блока. Макар към онзи момент точната численост на армиите да е военна тайна, развоят на бойните действия е достатъчен ориентир за възможностите на воюващите страни. Още в началото на войната става ясно, че германската стратегия за бързо изваждане на Франция от войната се проваля. Френските войски спират германското настъпление в Белгия и Северна Франция и макар Париж да е застрашен, французите удържат вражеското напредване и към края на 1914 година с помощта на британски и белгийски войски стабилизират Западния фронт. Включването на Италия на страната на Антантата през май 1915 година е ясна индикация за бъдещите проблеми на централните сили от юг. Италианският флот е можел да осигури нужния баланс срещу военноморските сили на Антантата, но сега Средиземно море фактически се превръща в езеро на съглашението, което установява пълен военноморски контрол. По този начин може да се гарантира безпроблемното снабдяване на всякакви експедиционни корпуси, които биха действали на Балканите, в Адриатика или срещу османците в Близкия изток. Всички тези военни фактори се съчетават и с икономическите. Макар Германия да разполага с най-силната индустрия в Европа, тя се нуждае от постоянен внос на основни ресурси, много от които се добиват в територии, контролирани от нейните опоненти. Това ще наложи в хода на войната Германия да разчита непрекъснато на заместители и синтетични продукти, както и на налагане на строги ограничения във вътрешната консумация. Същото с още по-голяма сила важи за Австро-Унгария. Недостигът на ресурси и ясният дисбаланс в икономическия потенциал на двата враждуващи съюза означават, че всяка следваща година, в която войната продължава, намалява шансовете за победа на централните сили. Това е ясно осъзнато от германското командване и именно поради тази причина централните сили държат да привлекат България на своя страна, правейки редица компромиси по отношение на своите балкански интереси. Веднъж влязла във войната, България, разглеждана като второстепенна европейска страна, минава на пълно подчинение на чуждото военно командване. Колкото повече напредва войната и се увеличава глада за муниции и ресурси, толкова повече Австро-Унгария и в по-голяма степен България и Османската империя се превръщат в придатък на германската стратегия и политика. Това крие значителни рискове, особено за българските цели и амбиции. Опасният недостатък излиза наяве още в началото на българското участие. През късната есен на 1915 година и началото на 1916 българите разгромяват войските, изпратени от Великобритания и Франция в подкрепа на сърбите. Тези войски са допуснати от Гърция на нейна територия, което е явно нарушение на гръцкия неутралитет. Въпреки това, германското командване забранява на българските войски да навлизат в гръцка територия. Претекстът е за да остане Гърция неутрална. Реалната причина е посочена в мемуарите на маршал Лудендорф. За мен стана ясно в светлината на последвалия боен опит, че чрез превземането на Салоника
ние няма да спечелим нито един български войник за Западния фронт. От друга страна, можеше да очакваме, че английските, френски и сръбски войски, които се намираха тогава на Македонския фронт, щяха да се сражават с нас във Франция. Този извод продължи да ни оказва влияние при планирането. Атаката срещу Салоника винаги е била разглеждана като една диверсия. Германското командване решава да използва българите именно като част от войната на изтощение, с идеята да се държи значителен контингент на съглашението в патова ситуация, което да намали натиска на Западния фронт. По същия начин се разглеждат и бойните действия, започнали срещу Румъния през 1916 година. Наличието на български войски в Добруджа е добро средство за отклоняване на руски части, които иначе биха били хвърлени в атаки срещу германците в Полша. Компромисите, които трябва да се правят със съюзниците, продължават да играят лоша шега на българската армия. През есента на 1915 година българските войски преследват сърбите през Косово и Северна Македония в посока Албания. Напредването на българите в Албания би позволило да се плени цялата сръбска армия и да се постигне нейния пълен разгром. Въпреки това, българското настъпление е спряно, за да се даде възможност на австро-унгарските войски да започнат окупация на Албания, следвайки политическите интереси на Виена, които не допускат присъствие на балканска държава на Адриатическо море. Забавянето и започналите тежки зимни условия в албанските планини позволяват на сърбите да изтеглят над 150 000 войници на остров Корфу, откъдето те да бъдат снабдени и превъоръжени и прехвърлени на Македонския фронт през лятото на 1916 година. Успоредно с второстепенната военна роля, която е отредена на българските войски, България се оказва в изключително сложна стопанска и икономическа ситуация. Германия и Австро-Унгария действително отпускат щедри заеми, но голяма част от ресурсите, от които България се нуждае, са недостъпни поради вражеските блокади. Същевременно, българското селско стопанство и индустрия са крайно непригодни за воденето на продължителна съвременна война с висок интензитет. Страната не разполага със собствена военна индустрия и трябва да внася абсолютно всичко от Германия. Естествено, доставките за собствената армия са приоритет за германците, което води до недостиг и забавяне в снабдяването на българската армия. Лишаването на икономиката и стопанството от толкова голям брой мъже в работна възраст има пагубни последици, които няма как да бъдат компенсирани от доставки и помощи. Липсата на адекватна инфраструктура в страната, пътища и достатъчно ЖП линии прави транспортирането на хора, оръжие и ресурси трудно постижимо. Това важи особено за фронтовете в Македония, които са отдалечени от основните транспортни възли в България и често муниции и храна се носят с впрягове и на гърба на коне и магарета, а войниците са принудени да вървят пеш десетки километри, за да заемат бойните си позиции. Огромно е напрежението и върху самите войници. За разлика от останалите държави, които имат значителна по размер популация със своите 4 милиона население, България има твърде ограничен човешки ресурс. Това означава, че армията много трудно може да мобилизира свежи войски или да наложи адекватна ротация на полковете и бригадите, заемащи фронтовите линии. Резултатът от това е натрупване на физическа умора, амортизиране на войските и снаряжението и недостиг на тилови части, които да покрият евентуален пробив. Крайният резултат от тази поредица от грешки и недостатъци е втората национална катастрофа. България прави фатален компромис със своите политически и национални цели. Правителството позволява на българската армия да бъде превърната в безгласен инструмент на централните сили, без да се зачитат стратегическите и тактическите приоритети на нашата армия. Българските войници са пожертвани за задържане на максимално много противникови сили с цел облегчаване на военния натиск за Германия и Западния фронт. Лошата комбинация от политически императиви и стратегическо недомислие от страна на върховното командване на централните сили води до вкарването на Гърция отначало индиректно, а след това и директно в
Първата световна война. Сценарий, който би имал съвсем друго развитие при превземането на Солун от българите през 1915 година. Влизането на САЩ в Световната война през 1917 година подпечатва нейния краен резултат. Каквито и надежди да има Германия за успех в Европа и пробив във Франция, те се изпаряват с включването на най-голямата световна икономика на страната на Антантата. Победата срещу разпадащата се Русия през март 1918 година не може да компенсира нито новия американски ресурс, който започва да идва през Атлантика, нито изтощението на българските войски в Македония. Логично, през есента на 1918 година, когато Антантата започва поредица от офанзиви по всички фронтове, изтощената отбрана на централните сили се пропуква. Зле снабдени, деморализирани и изнурени, българските войски губят битката при Доброполе и допускат нахлуване на съглашенски сили в Македония. От тук насетне, подобно на домино военно-политическия ред в Централна Европа, рухва. България капитулира, Австро-Унгария започва да се разпада на съставните си части, а Германия е принудена да подпише примирието в Компиен, без на нейна територия да е стъпил чужд войник. За България започват тежки месеци на съглашенска окупация, последвани през зимата на 1919 година от унизителните клаузи на Ньойския диктат.